Благодаря ви, че сте такива, каквито сте, че сте точните хора на точното място. Знам, че има причина да срещна всеки един от вас. Благодаря на Венци и на Милена, за това, че ми помогнаха да направя това представяне във Варна. Много съм щастлива. С най-важност трябва да завършим, т.е. с мен. Понеже завършваме, аз приемам поклонение и дарове, но Еми приема да подпише автографи, книгите са там, има човек, който отговаря за тяхната продажба, Еми е тук, отговаря за подписа си и посланието.